благодарение на вашия упорит труд, който дадохте през цялата година за окупаването, резинката и упоритият труд на трактористите за пръскането, орането на лозята да получим тези успехи. Успеха, независимо, че Торгозията беше бита от град, както надявах, че ще получим някъде около 7-800 кг от декар, а Торгозията на нас ще даде 1 тон 917 кг от декар. Но не сме да
година планува около 3000 и 6700 декара пролетни култури, което смятаме, че за една ренасиалка за окопни култури няма да може да свърши работа. Затова, че ще трябва да помогне на ренасиалка, един трактор още е 150, да купим и нови месе, може би да не коства на нас това нещо 3 милиона лева, имаме ги и ще ги дадем, независимо, че са скъпи машините, но трябва да уредим работа, така че да не изоставаме площите необработени и да не ни дават на нас доходи. Комбайна, за който говорих ми дълго време, откакто стана кооперация за клас-доминатора, ще дадем и за него 1 милион и 500 хиляди лева да го направим и да се прибираме рекорд. Не се отчудвайте за сраздаването на рентата, за сраздаването на дивидендите, за приключването на общо на печалбата в кооперацията. Читаме, че трябва да достигне някъде до 60-70 стотинки на заработен лев от ваша страна да дадем до края на годината. Но това ще стане през месец януари след приключването напълно на сметките на кооперацията. По моя сметка аз съм правил, че рентата, дивидендите за 94-та година, за 94-та година някоя стотинка на лева, което ние говорим, за 550 000 лева за дерелица. Това с фактурирането. Общото количество на гроздето, веднага правим списъците и на базата на пълномощни, на базата на разделителни протоколи от съвета, ще почне да раздаваме рентата на общо право имащите наши член кооперации. Казахме, че тези 500 лева може да бъдат авансово. Ако се наложи и има висите пари, имайте малко уважение. Моля, 1996 година рентата може да я дигнем още по-високо. Направените разходи за годината, материални разходи, фонд работна заплата, раздаване на рента, останалата чиста печалба на кооперацията ще е разпределен допълнително за дивидендите 95-та година, за фонд СБКМ, фонд резервен за следващата година и така нататък. И независимо от това, считам, че ние трябва да останем с 5 милиона лева след всички направени разходи да работим за следващата година. От на базата на това, че те цяла година ни чакаха с 1 милион и 200 хиляди лева, на което ни даваха препарати за спасяване на нашите култури през годината и ги платихме чак след като получихме средствата от пшеницата и чумика и слънчогледа. Ако тези средства ние ги бяхме получили от банката, трябваше да дадем някъде около 350-400 хиляди лева ликви. А другарките ни чакаха, не са ни снимали и една стотинка ликва за тези пари и сме се издължили за сега. Дали сме 1 милион лева също за амониева селитра, което ние предаваме. Много от нашите кооператори говориха, че даваме в дяволи, казвам пак, че даваме гроздето за разделки, как ще бъде количеството.